World Server представя проекта Minecraft Demo. Нещо като на вас познатите ви Adventure мапове, само че тук теренът е направен. Имам предвид, че е оформен така като една карта. Има си история, нали, която не се чете в началото, ами се спазва и се следи от тази книга, която в момента държа. Не съм сигурен кога ще бъде готово, но ще отнеме доста време докато направя цяло, защото имам много идеи. Ще ви предоставя линк, в който да си свалите този мап до сега, да видите какво съм направил. И ако ви хареса, моля коментирайте и се кефете.